продуктите, реших да ви покажа какво има в Pink's Beauty Box, зелената кутия, Green Edition. Аз се получих доста отдавна, преди около седмица и половина-две, но в момента намерих време да я заснема, тъй като бях доста заета напоследък. И нека набързо да ви покажа какво има вътре. Само да си оправя ето е тест тук, за да ми е по-лесно да става по-бързо. Първото, което се набива на очи, е лосьонът за тяло на All Nature. На мен ми се е паднал с смокиния и масло от карите, хидратиращ. Пълноразмерен продукт от 260 мл на цена от 7,59, като тези продукти не съдържат силикони, парабени, парафини и етоксилати. В предните кутии се беше паднало душ гелът. Аз си купих и шампуанът и нещо стана като сет. И ще си ги ползвам. Другото нещо е тази спирала на Alverde. Nothing but a Volume. По-точно. Не съм я отворила, не съм я пробвала, тъй като имам други спирали отворени в момента и искам да ги изкъпя тях и тогава ще отворя вече тази. Ще я пробвам. Другото е този крем за ръце с невен от Alverde, който е 25 мл, супер сладък, сладурски, цена 1,99, веднага отива в чантичката ми. Идеален е просто за чанта или за пътуване. И този сапун, боже, този сапун мирише страхотно. На Alverde с лимон и върбинка. Опа, пълноразмерен продукт, 100 грама от 2,19. Просто нека да прочета какво пише. Фините растителни частици от биовърбинка почистват кожата и застилват регенериращите й свойства. Просто мирише страхотно. Нямам търпение вече да го ползвам. Така. На Altea Organics имаме и това сладурско шишенце розова вода, органична розова вода, 10 мл е. И тя е идеална за пътуване. Направо в чантичката ми. Няма да взема много място. Страхотно. На Altea Organics са ни пратили ето този слънцезащитен балсам за устни с фактор 25. Размерът е пълноразмерен, 5 грама и струва 4,85. Просто нямам търпението да се позатопли малко времето, слънчето да е по-силно и да го ползвам. Сигурно съм, че ще ми хареса много. Ето тук една мостричка отново на Altea Organics. Гел за почистване на лице с розово масло, 3 мл. И ето този прах за пране, който ме лъхна още като отворих кутията. Мирише страхотно, My Forest. Всички сме виждали рекламата им. Еко перилен препарат за цветни тъкани, 100 грама, оригинален размер. Е от килограми и половина и струва 10 лева. Това е за един път. Просто ще се го ползвам. Ако ми харесва, ще го пробвам, ако ми харесва. Защо пък не, ще си купя пълноразмерния продукт. Ами, това е, момичета. Не исках да протоквам видеото. Но ви е харесало. Ето това са продуктите. Чао, чао!